Машини, много ми е драго. Време е за едно специално видео. Винаги е специално, когато Grandmaster Стойков съм го навил да се покаже пред камера, но нямаше как. И той, както и аз, сами ще вие, нямаме търпение да видим кутията, която обра наградите дани на CES Las Vegas. Продукта на Cooler Master. Кутията, която е с едно невероятно име. Endcore, съвърна в България, 100 Max. Сега, кое точно е Ена на Кора и кое точно е 100-то на Макса, ще разберем малко по-късно, но така или иначе това е един доста иновативен дизайн, една кула, една кутия, която много ми напомня неуспешния, все така горящ модел на NZXT, H1, ако сещаш, Дани. Да, е, те го оправиха. Оправиха го, да. Години след това Cooler Master правят Encore 100 Max, една кутия, която има в цвят сив, т.е. грей, и в цвят бронзе. Демек бронз. Най-не, първо твоето мнение, преди да я отворим и да обърнем внимание, какво е за различните кутии от стандарта? Това е една кутия MITX базирана, в която може да се събере до 4080 Super, това, което рекламират Cooler Master. Какво е твоето мнение като цяло за избора на този тип различни кутии от приети? Ми на първо четене, много красива кутия. Така. Освен това, честно казвам, това, че Tower смисъл дава доста неограничени възможности за позициониране на самата кутия. Като място на работния плот или гейминг плота? На място и на работния плот и на гейминг, реално може да сложиш на всяко едно бюро и ще остане предостатъчно място за голям пад, за голяма клавиатура, мишки и така нататък. Така. Което приема при една нормална десктоп кутия, нали, сигурно ще ограничи. От гледна точка на температура. Големия проблем, който много хора ги въздържат да си вземат малки билдове. Какво ще кажеш ти като човек, който... Еми, малкият билд винаги те ограничават към избор на компоненти. Факт. Най-малкото, първо, че самите компоненти, не знаем защо, колкото са по-малки, са толкова по-скъпи. Така е. Отделно, човек като прави малък билд, трябва много внимателно да прецизира какво ще сложи вътре, съответно, за да може да го охлади, без да се налага да влиза в някакви извръщения. Бик допълнил само, че на едно ITX дъно винаги имаш много по-малко хедъри и много по-малко възможности за развиване, нека така го кажем, за апгрейд на самата машина. В общи линии малките билдове, правиш го веднъж и работиш с него, докато не ще го смееш нещо друго. Да, т.е. така нареченото на английски scalable, т.е. ти да можеш от него да тръгнеш и да го промениш е много по-трудно. Много е трудно да апгрейднеш процесори, водни, видеокарти, така. В общи линии правиш го веднъж и работиш с него, докато работи. Така. В допълнение, нека да кажем, че Encore 100 Max беше една кутия, която наистина предизвика много голям интерес. Ние реално сме първите от първите партньори на Cooler Master в Европа, които получихме и двата модела в сиво и в цвят бронз. Така не че имате линк за двете кутии. Това е кутия, която в България струва 899 лева. Зад тази сума имаме идеята, че имаме три компонента. Имаме кутия, имаме SFX 850 W 80 Plus Gold за хранване на Cooler Master, сте малко дани ще твори кутирите, ще го видите, което е с 10 години гаранция, и имаме All-in-One 120 за охлаждане на процесор. Ако, Дани, направим едно разшифроване на сумата от 899, 850 ватово SFX за хранване, 80 плюс Gold, можем да кажем, че струва около 300 лева. Абсолютно. 300 лева. Е... Не, нека ти е по-лесно смят. Цената ни става от 899, 599. Нали така? Абсолютно. All in one 120, можем ли да намалим цена от около 150 лева. Плюс минус. За може, не можем. Дали е оправдана? Така, окей. Okay. Нека да кажем 150 лева. Да. Или това означава, че ето тази кутия ни струва някъде около 349 лева. Толкова само да ти кажа, малко по малко струва OneCool 3. Една кутия, която ти много харесваш. Така е. Въпросът е, колко са плюсовете на Encore 100 Max като кутия пред OneCool 3? Ето това е основен въпрос, който много хора си задават, Дани. Разбираш ли? Това е нишов продукт. Няма как да го сравним с десктоп кутия, защото самото му предназначение е друго.
Тоест трябва имаш едно този, който, да, този, който иска да си го купи това нещо, той ще дойде и си го купи. То няма скупилан купи. Абсолютно. Добре, Дани, отваряме. В крайна сметка аз исках да изключително прагматично да погледнем на нещата, защото в крайна сметка пак казваме, това е кутия, която не е за всеки и както каза Дани, много ми харесва това кутия, която ако е за теб, ще се вземеш. Нека Дани да обърнем. По-напред да я дадем да я обърнем. Така, какво имаме тук? Веднага, Дани, имаме SFX за хрането 850 W. Което е с хубавите кабели да ги слада в моите любими Seasonic за храмания. Така, имаме отзад една перка CycleFlow 120, която най-вероятно ще ни изкарва целият този топъл въздух. Отзад виждаме и как ще застане дъното. Дъното застава в долната част на кутията. Ето къде ни е реално. Виж чак къде ни е Power кабел, виж къде ни е захранен, къде чак ни изведен Power кабел. Но той виж, поне са сетили да го изведат, защото на другите кути е отдолу. Да, така че това от тази гледна точка, така добре измислено. Съответно, Дани, къде ни е All in One? Ето го, ето отгорната страна. Реално, от горната страна, като тук искаме да кажа, че имате в комплекта, така наречен Accessory Box, имаме и реално по-големия вариант, който можем да сложим отгоре, това е в случай, че имаме по-голяма видеокарта. Mm-hmm. Extended slot. Extended slot се слага, ако имаш по-голяма видеокарта. Добре. И тук съответно са ни стандартните неща. Искам да ви обърна внимание на нещо много важно. В тази кутия имате термопаста. Защо? Защото имате вътре All-in-One, а той за да работи ви трябва термопаста. Другия ни accessory box са ни дани абсолютно стандартните ни бракети за ръчите соките, там няма какво да го говорим. Дани макна, нали, съответно. Да, нека да обърнем само да хване радиатора от горната страна. Пращи, можеш да хванеш. Ето, виждаме и в момента 120-ката радиаторите. Идеята е, че целият въздух ще излиза от горната страна. Веднага обръщаме внимание, много, много хубав кадър правят, благодаря. Веднага обръщаме внимание на уребрената цяла основа. Мисля, това е алуминий, да. С стил, с... Стоманено шаси с алуминия ви капак. Има и някаква пластмаса, поне така пише. Веднага обръщаме внимание, че кутията е, да го кажем така, надупчена между знание, за да може цялата тая топлина, която ще излиза от видеокартата, да изчезва от шасито, за да не се предизвиква допълнителна температура. Това, което обаче трябва да кажем и което се обърна внимание, Дани, нека да обърнем наобратно, чая част се обеси тук на кабела. Така, ето го този момент, Дани, дръж само ако мога да покажа, така, ето го тук тънкият момент. Видеокартата ви излизат от тук нейните конектори. Това, което обърнах внимание, че за да може да използваш, силно се препоръчва да се сложи така наречения HDMI на 90 градуса. Хам има такъв HDMI, ние имаме такъв кабел на сайта, така че, защото иначе тази кутия трябва да се повдигне допълнително, нещо, което обърнаха внимание и колегите от Hardware Canucks, защото иначе няма място, ето отдолу, вижте колко място има, откъде реално да мине стандартен кабел, затова трябва да вземете HDMI, който е с завъртване на края на конектора или така, така казаната завъртваща се глава. Защо казвам HDMI? Защото това нещо поне при дисплей портовете още не съм го виждал. Най-вероятно. Ще имат преходни, само такива фиксирани. Има само преходници, да. Но и HDMI ни поддържа вече данни без проблем с ответните херц, така че това не ни е никакъв проблем. Билд! Ние имаме качен на сайта примерен от нас. Ще оставя линк. Значи, Дани, такова решение с 4070 Ti Super, с Ryzen 5 7500F, DDR5, нали, ясно е, 1 терабайт NVMe, 32 гигабайта RAM DDR5, стъпва на 3900. Какво ще кажеш ти за цялостната цена на една такава машина? 3900, 2K Gaming. Тук пак се връщаме на първата ни точка от разговора, че това не е компютър, който би си взел всеки. Тоест, ти взимайки си тази кутия, съответно компонентите, които ще са вложени вътре в нея, те се взимат с определена идея. И за тук не мога да сложиш някакъв супер нацепен процесор, не може да сложиш някакво супер яко захранване или супер яка видеокарта, по проста причина, че самия форм-фактор на кутията е силно ограничен. Да. Но ако човек гони естетично да е красив билда, категорично
може да се мисли за такъв тип решение. Да, просто да показвам Олвин Лана. Да, машини, искам да ви кажа, че не ги махаме целофаните и така нататък, защото в крайна сметка Codemaster не решиха да ни изпратят една мостра, за разлика от компании като FSP, NZXT, Lineally и така нататък, нека да не продължавам, за да можем ние, не се вика, да се разгърнем на максимална степен, но пък за нас е изключително важно ние да разгледаме тази кутия, едно от чисто търговска гледна точка, друго от чисто технологична гледна точка. Дани, ти какво ще кажеш така като, защото това малко много ни е едно първо впечатление. Дай Боже да можем да покажем и билд в тая кутия. Какво ще кажеш ти като първо впечатление, материали, разположение от твоята гледна точка? Ами материалите са добри, в смисъл умия е добре нагласен, в смисъл няма някакви ръбчета или нещо, което да дере, съответно шасито е доста добре заработено. Нали, личи си, че не е евтина кутия, в смисъл личи си, че е скъп, скъп като цяло. Захранването, честно казвам, няма впечатление от точно този модел. Да, нещо дават 10 години гаранция, 80 плюс год. Всичките дават на SFX за храната, по принцип 10 години гаранция, не могат, няма впечатление, тъй като... 2 години е на помпата, само да кажа, 2 години е на All-in-One, тъй като ще има такъв въпрос и отидете с 2 години гаранция, то на тази кутия какво да стане? Да, категорично не е нещо, което човек мисли да смени приноса половина с една година, това е дългосрочна инвестиция като цяло. Но хубава изработка, няма човек за какво да се хвани. Поне по тестовете, които гледах в интернет, температурите са, бих казал, добри. Сега, нека да обърнем внимание на нещо много важно. В сайта на Cooler Master казват така: имаме All-in-One 120, който ще охлади всичко, включително Ryzen 9 и Intel i9. Сега ни с Данчо твърдо не препоръчваме тук да слагате такива процесори. Особено Intel i9-ки. Моля ви, не дейте. Билда, който ние сме предложили, е до Ryzen 7. Защото смятам, че всичко над Ryzen 7 ще му дойде дюшиш. Новите Ryzen 9, ако се ползва по дефолт принципно, няма да има проблем с тази кутия, но не е за Intel съм 100% съгласен, че за няма шанс. Там няма да говорим, да. Там няма да говорим, нека да кажа това така... Това не са кутии, които може да сложиш някакъв най-нацепения хардуер. Идеята е, че ако сложиш на Ryzen 9, трябва да си поиграеш малко с PPO-то, Даже Ryzen 9-ката много трябва да се уреже. Точно това искам да кажа, че трябва да си поиграеш доста... Но... Да. Не е невъзможно. Добре, не е препоръчително, не е невъзможно. Препоръчваме, да. И така, машини, за мен беше изключително чест и почитание заедно с Grandmaster да направим видео, в което да разгледаме кутията, която обра наградите на компютър на консюмер шоуто в Лас Вегас, Encore 100 Max. Едно интересно решение, както каза Данчо, че е за хора, които като го видят и казват, моето е и мога да си го позволят, защото... Нали, вече казахме и само за финал нека да кажем, че е изключително добре се измисли от тази страна да бъдат USB-та и Type-C-то ни, нещо, което е напълно стандартно, но съм длъжен да го отбележа, тъй като много хора ги използват именно тези изводи от тази страна. Ако това видео ви е харесал и ви е кеф да сте с мен из Grandmaster в различни видеа, където ви караме да се чудите какво подяволите е това, ударете камбанката и ще ви очаквам в следващия епизод на Gplay TV. Чао!